На Цветница в зала Диана се проведе първото издание на новоучредения турнир по тенис на маса Открит шампионат на София. Събитието включваше атрактивни демонстрации на най-добрите български състезатели, много забавни игри, както и призове и награди за участниците. Турнирът е част от годишната програма на София, европейска столица на спорта и отговаря на принципите и философията на кампанията. Още с дебютното издание се цели събитието да се утвърди в календара, а ежегодното му организиране да се превърне в нов шанс на младите хора от града и на столичните ученици да практикуват любимия си спорт.